Истината за Рождество Христово Рудолф Штайнер за Коледните символи С празника на Рождеството се свързва легендата за тримата мъдреци, тримата царе от Ориента. Те донасят дарове на детето. Злато като символ на външната, изпълнена с мъдрост власт. Смирна, благоуханна смола като символ на победата на живота над смърта. И тъмян. Като символ на мировия етер, в който живее Духа. Така, в смисъла на коледния празник, чувстваме да звучи нещо, идващо от най-древните времена на човечеството. Всичко, което пронизва Всемира и съществува в човека, е означено със символа на Пентаграма, който ни поздравява от върха на дървото. Той ни показва звездата на развиващото се човечество. Звездата е символът на човека, когато следват всички мъдреци както в предишните времена са го следвали мъдреците от Ориента. Той е смисълът на земята, великият слънчев герой, роден през святата коледна нощ, понеже най-висшата светлина заблестява в най-дълбокия мрак. Човекът върви към бъдеще, когато светлината следва да бъде родена в него, когато едни думи ще бъдат заменени с други, когато няма вече да се казва, че мракът не може да разбере, да познае светлината. А истината трябва да прозвучи нагоре в мировото пространство, и мракът ще познае светлината, заблестяла към нас от звездата на човечеството. Мракът ще отстъпи и ще познае светлината, което означава, че ще бъде обхванат от нея. Това следва да прозвучи от душевността ни по времето на коледния празник. Тогава ще празнуваме коледа, осъзнавайки дълбокото и пра древно значение. Понеже то ще ни показва, че духовната светлина ще проблесне от вътрешността на човека, ще заблести в целия свят. И ние ще можем да празнуваме празника на Христос като един празник в името на най-висшия идеал на човечеството. Тогава отново ще получи значение, отново ще оживее в душата ни и коледното дърво, като отново се превърне в символ на райското дърво, имащо най-важно значение за нас празнуването на святата нощ ще породи в душата ни радостната сигурност. Да, и аз ще изживея в себе си раждането на висшия човек. Също и в мен ще се извърши раждането на Спасителя, на Христос. Който тази нощ беше в Кьонската катедрала, можеше да види свещените три букви – К, М, Б. Както знаете, те означават имената на така наречените трима свещени царе според традицията на християнската църква, наречени Каспър, Мелхиор и Балтазар. Една древна легенда гласи, че костите на тези трима свещени царе, след като станали кардинали и починали, били донесени за известно време тук в Кьоун. Във връзка с това има друга легенда, която разказва, че един датски цар дошъл веднъж тук в Кьоун и донесъл три корони за светите трима царе. Когато той отново тръгнал към къщи, сънувал сън, в който му се явили тримата царе и му поднесли три съда. Първият съдържал злато, вторият Тъмян, а третият Миро. Когато датският цар се събудил, тримата царе били изчезнали, но съдовете останали, те стояли пред него: трите дара, които задържало този сън. Тази легенда съдържа нещо извънредно дълбоко. Загатва се, че в съня си царят има видение от духовния свят, като при това му се известява какво е символичното значение на тримата царе, тримата влъхви от Ориента, които при рождението на Исус Христос принасят в жертва злато, тамян и миро. И от това откровение му остават три дара – онези три човешки качества, които символично са показани чрез златото, тамяна и мирото. Самопознанието с са златото, Смирена на Божност и жертвоготовност, стъмяна и самосъвършенстване и саморазвитие, или опазване на вечното в човешкия аз смирото. Чрез какво е станало възможно царят да получи тези три способности като дарове от един друг свят? Чрез това, че той се опитал да проникне с цялата си душа в един така дълбок символ, даден с тримата царе, които жертват своите дарове пред Исус Христос. Към най-дълбоките аспекти на Христовата легенда спада поклонението и жертвата на тримата царе от Ориента. И не бива да пристъпваме към тази така основна символика на християнската традиция без дълбоко разбиране. По-късно се оформя възгледът, че първият цар е представител на азиатските народи, вторият на европейските народи, а третият на африканските народи там където хората разбират християнството като религия на земната хармония в лицето на тримата царе и тяхното преклонение все повече се вижда вливането на различните течения и религиозни насоки в света в един принцип християнския принцип онези които по това време когато легендата получава такъв наклон са разбрали мистерийните принципи на езотеричното християнство Виждат в Христовия принцип не само една сила, навлизаща в човешкото развитие, а в съществото въплотило се в Исус от Назарет. Те виждат една световна сила, която далеч надхвърля обичайната в нашето време човешка същност. В Христовия принцип те виждат една сила, която за човека представлява лежащ далеч в бъдещето човешки идеал, до който човекът. Може да се приближи, когато в духа си все повече разбира целия свят. Първоначално те виждат в човека едно малко същество, малък свят, микрокосмос, който за тях е отражение на макрокосмоса, на великия всеобхватен свят, съдържащ всичко, което човекът първоначално възприема с външните сетива. Вижда с очите, чува с ушите, но който съдържа всичко, което духът може да възприеме. Което може да възприеме както нищият, така и най-ясновиждащия дух. Защото в началото така изглеждал светът за един езотричен християнин, всичко, което той вижда като процеси в небесния свод и върху нашата земя, което вижда като грамотевици и светкавици, буря, дъжд и слънчеви лъчи, като ход на звездите, изгрев и залез на слънцето и на луната за него е външен израз на вътрешни душевни процеси. Езотеричният християнин вижда мирозданието като човешкото тяло. Вижда човешкото тяло разчленено в различни части – глава, ръце, дуани и така нататък. Виждайки човешкото тяло, той вижда движенията на ръцете, очите, лицевите мускули, но частите и движенията на отделните части за него означават израз на вътрешни духовни и душевни изживявания. Както в частите на човека и техните движения той вижда вечното, душевното на човека, така в движенията на звездите, в светлината, която строи към човека от звездите, в изгрева и залеза на Слънцето и Луната. Във всичко това езотеричният християнин вижда външния израз, на божествено-духовни същества, които изпълват пространството. Тези природни процеси са за него делата на боговете, жестовете и мимиките на божествените същества. Но и всичко, което се случва в човечеството, когато хората основават социални общности, когато се подчиняват на морални правила и регулират своите действия чрез закони, когато от силите на природата си създават работни инструменти. Които не са им дадени непосредствено от природата. Всичко това, което човекът върши повече или по-малко несъзнателно за езотеричния християнин, е външен израз на вътрешно, божествено, духовно действие. Но езотеричният християнин не остава при такива общи форми, а посочва съвсем определени единични части от мировата физиономия, от световната мимика. За да види от тези отделни части съвсем определени изрази на духовното, той посочва към Слънцето и казва: Слънцето не е само външно физическо тяло. Това външно физическо слънчево тяло е тялото на една душевно-духовна същност, която прониква душевно-духовните същества, които са управителите, водачите на всички земни съдбини, на всички външни природни процеси на Земята но също и на всичко, което се случва в човешкия социален живот, в закономерните порядки между всички хора. Когато езотеричният християнин поглежда нагоре към Слънцето, той обожава в Слънцето външното проявление на Христос. За него Христос е най-напред душата на Слънцето. Когато Слънцето видимо огрява земята, когато през пролета и по времето на лятото изпраща очите си надолу, и изтиква от земята покълващия и избояващ живот. Когато през дългите летни дни достига своята кулминация, езотеричният християнин си представя както подхранва външния избояващ физически живот. В израстващите от почвата растения, в лицето на животните, които по това време разгръщат своята плодовитост – Езотеричният християнин вижда по един външен, физически начин същия принцип, който е същността, на която Слънцето е външният израз. Но когато дните стават по-къси, когато настъпва есента и зимата, тогава езотеричният християнин си казва: Слънцето все повече и повече оттегля своята физическа сила от Земята. В същата степен обаче, в каквато физическата сила на Слънцето бива оттеглена от Земята, расте духовната сила и тя най-силно се влива в земята, когато през времето, което по-късно е било фиксирано от коледните празници, настъпват най-късите дни и най-дългите нощи. Човекът не може да вижда тази духовна сила на слънцето. Той би могъл да я види, казва езотеричният християнин, ако в него съществува вътрешната сила на духовното съзерцание. Езотеричният християнин има още съзнание за това, което е основно убеждение и основно познание при мистерийните ученици от най-древни времена до сегашното време. В нощите, които днес са фиксирани чрез коледните празници, мистерийните ученици са били подготвени да възприемат вътрешно духовно съзерцание така че са могли да виждат вътрешно духовно това, което според своята физическа сила в тези времена се оттегля от земята с най-голяма интензивност. През дългите коледни нощи мистериният ученик е могъл да стига до съзерцанието в полунощ. Тогава земята не закрива слънцето, което стои зад нея. Тя става прозрачна за него. През нея той е виждал духовната светлина на слънцето, Христовата светлина, сред прадревните религиозни изповедания, изхождайки от своя опит, мистерийните ученици са казвали По обяд, когато слънцето се намира в зенита си, когато то разгръща най-силната физическа сила, боговете спят, а най-дълбоко те спят през лятото, когато слънцето разгръща своята най-силна физическа мощ. Те се събуждат през коледната нощ, когато външната физическа сила на слънцето е най-слаба, Виждаме, че всички същества, които искат да разгърнат своята външна физическа сила, се обръщат към Слънцето, когато Слънцето изгрява през пролета. Те се стремят да получат външната физическа слънчева сила. Но когато в средата на лятото физическата сила на Слънцето протича с най-голяма сила надолу към Земята, тогава неговата духовна сила е най-слаба. В полунощ през зимата обаче, когато Слънцето излъчва най-слабата си физическа сила към Земята, човекът може да види духа на Слънцето през станалата прозрачна за него Земя. Езотеричният християнин чувства, че чрез задълбочаването в християнската езотерика все повече се приближава до онази сила на вътрешното съзерцание, с която при съзирането на това духовно Слънце. Той може изцяло да изпълни своите чувства, мислене и волеви импулси. И тогава мистериният ученик достига до една нова визия, която има най више реално значение. Докато земята е непрозрачна, отделните части се виждат обитавани от хора, които имат отделни вероисповедания, но свързващата връзка я няма там. Човешките раси са разпръснати като климатичните явления, както и мненията на хората по земята. Там не съществува свързваща нишка. В същата степен обаче, в която хората започват да виждат Слънцето през земята чрез вътрешната сила на съзерцанието и им се появява звездата, виждана през земята, вероисповеданията на хората се обединяват в огромно, единно човешко братство. И онези, които ръководят отделните големи човешки маси, опирайки се на истината за висшите сфери, и ги водят към посвещения във висшите светове, са представени като магове. Трима са те, които на различни места на Земята довеждат най-различните сили до проявление. Човечеството трябва да бъде ръководено по различен начин, но звездата, която изгрява над Земята, се проявява като обединяваща сила. Тя събира разпръснатите хора и те принасят жертви пред физическото въплъщение на Слънчевата звезда – която се появява като звезда на мира. Така религията на хармонията, на световния мир, на човешкото братство, космическо човешки се свързва с древните магове, които полагат в люлката на въплатения човешки син най-добрите дарове, които те са имали за човечеството. Легендата е съхранила това, като казва, че онзи датски цар се е издигнал до познанието на маговете, на тримата царе, и понеже се е издигнал до там, те са оставили своите дарове. Дара на мъдростта в самопознанието, дара на всеодайната набожност в саможертвата и дара на победата на живота над смърта, в силата и съхраняването на вечната същност в човешкото същество. Всички, които разбират християнството така, виждат в него дълбоката духовно-научна идея за обединението на религиите. Те притежават твърдото убеждение, че този, който възприема християнството, може да се издигне до най-висшата степен в развитието на човечеството. Това, което отдавна вече е станало нещо външно за човека, празниците, отново ще се появи за него в своето дълбоко значение, когато чрез дълбоката езотеричност той бъде доведен до знанието, че проявяващото се вън в природата като гръм, светкавица, изгрев и залез на Слънцето и на Луната. Е проявление на духовно битие. И в най-важните моменти в нашите празници, човекът трябва да разбере, че тогава и в духовния свят се случва нещо значимо. Тогава той ще бъде насочван към подмладяващата духовна сила, показана ни в образа на тримата младежи, която азът може да спечели само в отдадеността си на външния свят, а не като се изключи егоистично от него. Няма обаче отдаденост на външния свят, ако той не е проникнат от духовното разбиране. Това, че всяка година този дух отново се появява като светлина в мрака за всички хора, дори за най-слабите. Всяка година трябва наново да бъде записвано в сърцето и душата на човека.